Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Военните репортери, а аз съм Ива Сапунджиева. Сега съм у дома, в сърцето съм на Рила, така е казал Иван Вазов. Използвам този цитат, защото и аз съм у дома, в моя роден град Дупница. Избрах да ви срещна с двама мои познати приятели, които са пряко свързани с летенето и с авиацията. Петю Кюрчийски сме учили в една гимназия. Познаваме се повече от 15 години. След като се уволни от казармата, споделяше пред всички нас, че има желание да полети. Не вярвахме, че това е възможно, но той доказа, че с воля и упоритост мечтите стават реалност. Сега на какво ще летим и как си подсигурил сигурността на пасажера отзад и на твоята собствена? Ами ще летим на моторен делтапланер, двуместен. Сигурността по много начини е подсигурена. Първо чисто конструктивно. Всички отговорни елементи конструктивни са дублирани, нали, където може да се получи евентуално скъсване или изчупване на носеща тръба. Самите тръби са усилени, вижда се навсякъде, където е пробито, има втулка. Материалът е специален дуралуминий, който се ползва за авиационни цели, много лек и здрав и е подсигурен двойно или тройно с 2 или 3 втулки. Основният носещ болт или The Jesus болт, така известния болт на Исус, на който се крепи цялата връзка между количката, триколката и крилото, ето този болт. Той също е предвиден да издържа поне 10 пъти по-голямо натоварване от това, което получава по време. Какво е максималното натоварване? Значи максималното натоварване позитивно е около 4G, което значи 4 пъти теглото на полетното тегло на машината и 2G, минус 2G е негативно натоварване, може да е позитивно и негативно. На каква височина може да се издигне максимално? С моторния делтапланер, както всички други ултралеки въздухоплавателни средства, е разрешено да се лети до около 3000 метра. Това е границата на така нареченото клас G въздушно пространство. И ние спазваме тази височина. Иначе правени са опити с такъв подобен двигател като моя двутактов и са се дигали над 6-7 хиляди метра. Виждаме, че тук на летището в Крайници се провежда, може би, обучение на гранична полиция. Как ще се разберем с тях? Ами имаме комуникация през Център за полетна информация, където на радиочестотата 130-600 или чрез телефонно обаждане може да се свържем с пилотите на вертолета с Борд 520 и да установим колко време ще работят те и така, че да съчетаем нашите полети, да не си пречим във въздуха. Ние да оставяме да продължи своята работа. Силно сме заинтересовани тя да е напълно безопасна и политаме след това. Да. Капитан от запаса доктор Цветана Здравкова е лекар по рехабилитация и хомеопатия. Тя е сестра на един от първите летци на изтребители Кирил Матов, който е загинал на 24 годишна възраст на 27 октомври 1952 година в небето над град Пловдив. Ние бехме 6 деца. 5 момичета и 1 момче. И се обичахме много. Аз бех след него родена. Той на 28 година, аз 31. Как се зароди любовта към авиацията на вашия брат, капитан Кирил Матов? Тогава, след Втората световна война, имаше много голем ентусиазъм във връзка с построяването на една родина България, която да бъде всестранно развита, и беше създадена тази организация за съдействие на отбраната и имаше клуб по безмоторно летене. От
оттам тръгна той чрез клуба, отиде към Долна Митрополия и граф Игнатиево вече школа за подготовка на летци. И там завърши. Радваше ли се много, като го приеха? Много. Много се радваше. Какво да ви кажа? Ние също се радвахме, но родителите ми знаеха, че има риск тая професия. Обаче всичките бяхме доволни, щастливи. Летецът обича своя самолет, лети на високо, гледа цели свет, имаха песен. Той после, когато вече беше завършил училището, той имаше си негова машина, изтребител. На какъв самолет летеше? И си я беше кръстил Марийка. На МиГ-15? Сега не мога да ви кажа дали МиГ-15 тогава го въвеждаха и неговата машина каква беше. Само знам, че учебната му машина беше Връбче. Когато почнаха да летат сами без инструктор, от Турция им даваха грешни параметри и ги примамваха да не се приземяват на българска земя, а да излетат към Турция. Спомням си, при все, че съм била 13, 14, 15 години. Казаха, че просто ги шпионират, като излитат и така нататък, искат да им дадат грешни параметри, да излетат там и после като до България, еди колко си напуснали и се предали, отишли, изменили на родината. Но нямаше такова нещо. Колко години той летеше? Той достигна до старши лейтенант. Когато загина, беше старши лейтенант и посмъртно го направиха капитан. А вие как разбрахте за тази трагедия? Какво ви обясниха от военно-въздушните сили? Аз ще ви кажа, дойдеха негови колеги. Сестрите ми бяха в София и аз там учих и там живеех. Дойдеха негови колеги и казаха, че брат ми е пострадал, че е в болница, че е зле, а всъщност то е било мигновено. Аз доколкото знам, това са военни маневри, той е с една машина, самолетът е едноместен с борден стрелец, защото е изтребител, за военно-въздушен бой. Старши сержант Койчо Андреев Коев е другия загинал. Да, после имаше такива. Родителите ми са ходили, аз си гледах медицината. Да. Той като завърши и почна вече да работи, всъщност се омъжи вече, ожени се всъщност и имаше син, когато загина на 4 месеца. Кръсти го Валерий, на името на Валерий Чкалов, който пръв в Северна полюс прилита. И като малък правеше с него лупинги такива, още бебенце и го въртеше натам-насам да става и той пилот. Бехме всички много щастливи, радостни бехме от това. Той на мен ми пращаше ежедневно пари за студентство, после получих стипендия и със стипендия кажи. Имам предвид, след като се случи всичко това, съжалявахте ли, че е поел по този път или всъщност той... Не. Ние какво да ви кажа, ние вече го приехме, че той загина, край свърши. Загина и при изпълнение на служебен дълг. Но осъществил мечтата си. Мечтата си осъществи, действително. Не е очаквал това да се случи. Той беше, доколкото аз знам, ръководител на ИАТО. Сега колко самолети са били, не знам. Тогава, когато излита, той не е на неговата машина.
И не е трябвало, той не е бил на график да излита. Този, който е трябвало да излети, нещо се е случило, не е дошъл. И понеже задачата е, че трябва да се излита, да се състоят маневрите, брат ми се качва и излита и се случва. Но вината, доколкото аз знам, е на самолета отгоре, който ги е засекал. След това загинаха още двама пилоти на брат ми и приятели. Единият се заби от високо с изтребители. Ние не че сме се утешавали, не. Но нали знаете, споделената радост е два пъти радост, а разделената мъка е половина мъка. Доктор Здравкова ми каза, че се чувства едва ли не като свой син, като внук, може би, по-скоро. Ами, какво мога да кажа? Това е един невероятен човек. Аз съм силно впечатлен и от нейната биография, от нейната трудова кариера. Тя до 80 годишна възраст е била директор на болница, активно е работила, нали? И да не говорим за качествата, които притежава и за съветите, които ни дава. А като пасажер в Делта Планера, как се е държала? Каза, че изобщо няма било страх. Да, тя летя с мен, летя и след това за един от рожените дни, летя и на Автожир. Също го понесе много добре. Ами, тя има просто едно влечение към авиацията и мисля, че ако нейният брат, нали, не бе загинал така трагично в този инцидент на Пловдив, тя предполагам, че ще тръгне по пътя на авиацията също. Как реши да ставаш пилот? Ами, историята се връща назад във времето, горе-долу, в момента преди да вляза в казармата. Тогава не знам защо така ме беше взела една мания да ставам парашутист. Имах голямо желание да служа като парашутист в казармата, дори на военната комисия го заявих, но ми казаха, че тия неща се казват по-рано и не става в последния момент. Така и не станах парашутист. Съдбата така ми поднесе на тепсия среща с един от най-известните в България деятели на екстремните спортове, Росен Касабов, клуб Адреналин. И там започнах да работя като помощен инструктор, правихме бънджи скокове. Паралелно с това вървеше и обучението ми като пилот на безмоторен парапланер. Това е 2005 година. От тогава лета с безмоторен парапланер. Полети сам с парапланера, сам носи отговорност за всички събития, които се случват вече по време на полет. Има така определена доза физическо натоварване, умствено, мога да го прилича като игра на шах във въздуха. Общо на какво си летял? Защото ти ми представи една предварителна информация, имаше думи, които дори не знаех какво значат. Да, ами започнах като пилот на безмоторен парапланер, лета на безмоторен и моторен парапланер, на моторен паратрайк, който представлява парапланер, но с триколка, на моторен делтапланер. Летял съм на Автожир и сега тенденцията е да в момента карам курс на обучение. Вече имаме от тази година възможност в България да се лицензираме за ултралеки летателни апарати за национален лиценз, малко по-облегчена процедурата, защото за да получи човек пилотски лиценз, някъде 15-16 хиляди лева струва самото обучение, националният лиценз е около 5-6 хиляди лева. И продължавам нагоре с ултралек самолет. Труден ли беше пътя от желанието да станеш летец до осъществяването и до закупуването на парапланери, делтапланери? Ами не е лесен пътя, човек трябва да има преди всичко голяма воля и желание да се занимава с това нещо. От една страна погледнато нещата са скъпи, нали? Самото оборудване. Един парапланер чисто нов, ако си купи един пилот начинаещ, е някъде около 2500 евро. Нали? Но това е екипировка, която може да експлоатира минимум 5 години, ако се грижи добре за нея, дори и повече. С моторните неща малко по-скъпо, нали, като хоби е това занимание и без помощта на клуба, на хората, на членовете в нашия клуб. Общината също е помагала на моменти, нали, без спонсори е много трудно да се набави това оборудване. Къде в практиката намират приложение тези въздушни спортове? Ами, чисто от практична гледна точка, с моторни парапланери участваха в издирване и спасяване на изгубен в Стара планина турист.
Нали, ниската скорост, ниските експлоатационни разходи на един такъв летателен апарат позволяват нали, по-голям брой да има такива летателни апарати и се извършват различни операции. Аз съм също така член доброволец на доброволческото формирование за подпомагане на службата по пожар и аварийна безопасност в град Дупница и плануваме едно учение да направим с моторен делтапланер локализиране на горски пожари на труднодостъпно място и след това очертаване на маршрут и план за действие как да бъде потушен пожар. Едно време, така да кажем, имало аероклубове към ОСО, Организация за съдействие на отбраната, и Военното министерство е финансирало тези млади пилоти, които са искали да станат пилоти, парашутисти. Безмоторно летене е било много развито в България с планери. Нали, За кои години говорим? Ами говорим преди 89 година. След 89 година се разпада тази система, базата е разграбена, летищата са разрушени. В момента се намираме на военно-запасно летище, на така известно като летище Крайници, което е пустееща територия. Преди няколко дни разораха летище Стара Загора, летище Сливен не функционира и най-голямата мъка, летище Божурище го съсипаха, а то трябваше да стане музей на авиацията. Там са се случили много значими събития за българската авиация. Предстои да летя с моторния делтапланер, с Петю Кюрчийски, една сериозна дружина. Сега Гери, внучката на доктор Здравкова, ще ми асистира и ще ми сложи каската за по-голяма безопасност. Косата назад. Да. Да не ти я научите. Така. Така. Така, това си го дърпаш, като почне да ти духа на лицето. Добре. Това е. Сега ще наблюдавате нашия полет. Dripping off me, lighting softly. Got these fakers trying to stop me. This ain't a hobby, it's a way of life. Just like Holyfield and Tyson, gloves on, fight night. Boom, here comes the hurricane monsoon. Switched up, came to redecorate the room. My ears are ringing from hearing the same sound. So what now? All of the walls just came down. I blaze a trail like the rays from tail light sound, shaking the ground like earthquakes in hell might. Someday I'll die, but not tonight. Excuse me. Condition, lights out, stopping all competition. My utmost to his highest, it gets no flyer. Uh-oh, we set the mainframe on fire. Boom, cold red, feel the lead from the pedal. I push to the metal. Беше впечатляващо посрещането на настоящия президент и върховен главнокомандващ на въоръжените сили генерал Радев с парапланера. Да, това, когато разбрах, че генерал Радев ще идва в Дупница на посещение, и реших така да го изненадам. Нали? Направихме с екипа, който организираше кампанията му, една изненада за него, тъй като в клуба разполагаме и с моторен парапланер. Това е нещо като Карлсон, който живее на покрива. Една перка на гърба се слага и с безмоторното крило. Направихме един транспарант с неговия номер и българското знаме и така минах над него на 50 метра, може би. Какво каза той след това? Беше ли впечатлен? Беше изключително впечатлен и съвсем открито го заяви. Нали? Първо ме похвали, нали? Каза браво, страхотен си, и каза, че много се е впечатлил от това как съм маневрирал в толкова малко разстояние, как съм въртял на пета самия парапланер.
Така. Дори такива подробности са му направили впечатление. О, да, няма как да му направи, защото той авиатор от най-висок клас и на него аеродинамиката му е много добре позната. Разликата обаче при изтребителите, които той умее да управлява и при парапланерите е много голяма и винаги е било интересно на един пилот от голямата авиация как функционират малката авиация, нали, когато не се е сблъскал с такъв летателен апарат. Имате ли някакво пожелание днес на пилотите от военно-въздушните сили? Желаем им здраве, безаварийно летене, рискове да немат.